Може би на първо място това е компания, която разработва продукта BG Mama, който е най-големия български форум по същество и това прави работата, ще ползвам чуждица, impactful, т.е. работата в този екип се отразява на живота на милиони българи. Като казвам най-големия български форум в България, това е, мога така в числа да го поставя, милиони и половина уникални потребители всеки месец правят около 25 милиона импресии. Това на година излиза около над 10 милиона и половина уникални потребители минават през BG Mama. И това е сериозен обем, както от към трафик, така от към разнородни хора с разнородни интереси. Просто е интересна работа, любопитна работа, има много предизвикателства, има проблеми за решаване, разбира се, това навсякъде го има. Имаме визия за развитието напред, както в краткосрочен, така и в средносрочен и дългосрочен план. Така че със сигурност бих казал, че на първо място е импактово, едно място, където можеш да се развиваш, от теб ще зависи много, защото ние сме малък екип и разчитаме на мултидисциплинарните познания на всеки. Чакай сега. По-кратко. Първото нещо е импактово. Да. Второто нещо има перспектива. Точно така. Може би третото място, където soft skill-а, това е много така купечки термин. Място, където хората имат значение. Ние сме малък екип и може би екипът е третото нещо, защото сме много сплотени, правим редовно разни тимбилдинги и срещи и правим някакви активности заедно, така че мисля, че това е място, където може да се чувстваш добре, гледна точка на екипа, като оставим сухата работа на страна.